Чорбаджи, самичък се изказваш. Ние за нищо не те насилваме. Зато и не си служиш темни думи. Ами искрено ни казвай всичко, защото знаеш. Балаха, не ся кълни, балаха, не ся кълни. Истината кажи доволно ще. Отговори сега на последното ми питане. Как стана тъй, че ти, почитаният от властта поданик на падишаха, си влязал в съдружие с царските душмани? Защото късничко ни явяваш за всичко. По-раншко е могло. Що да ти казувам, Паша ефенди? То тогава стана една. Всички викат айде и аз викам айде. Дето наоколо имаше виднички ора, по-ученички. Записуват се и те. Турското остават, къмто българското възвиват. Пазехме да чуваме. Русина са тегли да доди. Ти московец видя ли? Има. Не видов аз. Ама чух от много ора. Кориите кондисали видели ги? Кондисали в кориите. Видели ги? Казва лицето. Ето ви списъците на лицата, които следва да бъдат запрени в Коприщица. Коприщица и Панагюрище. Кажете на Неджипага и Ахметага да тръгват веднага. Кажете им повече от 15 семейни със себе си да не водят. 15 са много. 10. Хайде, Всевишния да им помага. Кажи ни, Ненко ефенди, как стана тъй, че баш на събранието Кремечка ти доде ума в главата да додеш да ни обадиш? Мене гледа остари Окити ефенди. Танка, Паша ефенди, слушав, па нящо ма пресече. Щото много турците помислев си и топове имат и всичко. А малко българите. Славички са. Само селата, дето зян ще станат. Повеќе нищо. Па си викам сиромах бяв. Веки не съм. Дукян имам, рата имам, стока имам. Турците в гости ми идат, на Байрам крабай ми носят. Как така да се пропусти всичкото? Пак да падна в сиромаща. Че аз деца имам. Те от мене по-нагорно трябва да живеят. Не по-надолно.